Добър ден, колеги! Намираме се на поредния лов на дружинка село Чкаларово. Както виждате, днеска с луката така нас походи, че тук едно мъжко просенце, тук приплочета, обаче хубави приплочета, много красивички. Още едно огромно хубаво глиганче там. И сега да почнем да видим какво става, как стана тази цялата работа, кои са шампионите. Да почнем още сутринта от рано. Кой беше първието прасенце? Кой го удари? Къде е му? Какво стана, бе? При мен дойде една майка с приплочета. Да? Взахме майката и удариха едно приплоче и се пръснаха. Пръснаха се. След това, другото примарите ли? При мен мина майката с две приплочета, едното е тук отпред. Едното е тук отпред и само да ви кажа, че Марти има при живота 4 прасета, двете ги ударя в ловна дружинка Чкаларово. Два пореди, вчера едно и днеска едно, значи ние сме на късмет това. А това е голямото, това мъжкото кой го удари? Заро. Не, това е на Заро, това е на Заро. Това е на Бори, бе. Това е на Бори. О, Бори, ти ли удари прасе днеска, бе? Ще има и 4. 4 ли? Къде друго? Чакай, бе, тя стана малко повече. Как 4? 4. Как 4, бе? Колко прасета имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вярно, че имаме 7, бе. Ай, ти какво си направил? 4 ли? Какво е това? На бати Яни. Хубаво, че на Дидо ни показваш. Къде е Дидо? Къде е? Аз викам на Дидо да ни показваш. Браво, днеска 4 бройки и това другото. Къде е Заро, бе? Заро, ти къде го удари това? Няма. Той се вижда истина от тази страна. Той се вижда истина под това, под окото. Вижда се хубаво мъжко глиганче. Там излиза от другата страна. Аз сега няма да се мести от другата страна. Тук ми е по-добре. Това е, колеги, ловна дружинка Чкаларово. Виждате за какво става въпрос. Да подкрепим Емо и Марто, така че не стрелят на майки. Браво, това взема да ви харесва тази нашата ловна дружинка, защото ситуацията, нали знаете, който стрели по майки, и им викаме, че са месарчета. Тъй, че това е... може сега от тия приплочета да има някой женско, но те са си приплочета. Сега аз водим хубави приплочета. И ги знам какви са, но... Мъжки, женски, приплод, си е приплод. Това е, колеги, много поздрави от ловна дружинка Чкаларово. До следващата седмица. Да благодарим на гостите от септември, тук на Марян, на Марти и на Дидо. И те така хубави изстрелчета направиха. Точно стрелят много. Добре са. Нещо ще кажете ли? На слука. На слука. До другата седмица. Яни, ти нещо ще кажеш ли? Вчера те прецакаха. Кай вчера ти имам надежда как ни дойдаха да дърпат прасета? Дойдаха и 2 дена, и вчера дърпах и днеска. И днеска дърпа. Ама не, вчера... Вчера те ме прецакаха, днеска вие ме прецакахте. Що ние? Аз не съм удрял. Те да прецакам. Ама те гостите в нас от дружинка са те. Карат ги да работят. Това е, колеги. Айде, чао, до утре. Не, до следващата седмица обърках се, извинявайте.